Здравейте! Вие гледате предаването Актуално, аз съм Кремена. Днес се намираме на спортен комплекс Царско село, където се провежда Гран-при по стрелба с лък. Европейското първенство вземат участие 28 страни. Останете с нас, за да разберем кои ще са победителите в дисциплините компаунд и рекърв. От 16 до 21 юни спортен комплекс Царско село е домакин на Европейско гран-при по стрелба с лък. В състезанието се включват 205 участника от 28 държави. Финалите на събитието се провеждат на 20 и 21 юни, като в петък са отборните финали, а в събота индивидуалните финали и награждаването. В рамките на 2 епизода от предаването Актуално ще проследим как ще протекат финалите. В днешното предаване отблизо ще ви запознаем с участниците в отборното състезание и ще разберем кои държави ще успеят да завоюват златото в дисциплините компаунд и рекърв. Господин Иван Божев е технически организатор на състезанието. От него ще разберем повече за състезателите и за това какво се случва в момента. Здравейте! В момента протича финал за злато между отборите на Полша на 21 щит и на Руска федерация на 22. Това е трета серия. Отборните елиминации се провеждат от трима състезатели, най-добрите от отбора или предварително избраните от треньора, и правят 4 серии по 6 стрели. Всъщност, отбора от 3 човека има право за 120 секунди, всеки от тях да изстреля по 2 стрели. В момента отбора на Турция и отбора на Руска федерация стрелят по различен начин. Турците влизат, изстрелват една стрела и излизат отново. Но общото време на всички трябва да е 120 секунди. Принципът на отчитане на резултата е по сет системата, която е позната за някои от нашите зрители. По-добрият резултат печели сета с 2. При равен резултат имаме единица. В момента резултата е 4-0 за Руска федерация. Това означава, че в двете серии, които са минали до сега, те са победили. Полша нямат победа за сега. При този вид състезания директно в интернет се дават резултатите и се съобщават на момента резултата, който е постигнал дадения състезател. В отбора са по 3 човека, както казах и преди малко. Най-добрите състезатели от отбора, може, нали, Русия да има 6 жени, но 3 от тях най-добрите влизат в отбора. България на кое място е в компаунда? Българският отбор падна на 1/4 елиминацията и не можа да продължи нататък. Нашите състезатели всички отпаднаха в самото начало и нямаме представители за бронз и за злато. Имат ли шанс Полша в момента за някакво изравняване на резултатите? Значи мога да ви кажа точно след 2 минути, когато пристигна там, но това е много трудно. В случая, ако резултатът е равен, ще стане 5-1, което означава, че победител е Русия. Ако резултата на поляците е по-голям, ще стане 4-2 и тогава поляците имат шанс. Но ще видим след секунда. В момента ръководител на стрелба съобщи, че победител е Руска федерация. В 3 серии те са били убедително са водили, затова резултата е 6-0. Поляците са нямали победа в тази стрелба. Това определи златния медалист на отборно Руска федерация. Среброто е за Полша.
Как се чувствате днес? Чувствам се много добре. Състезанието протече на високо ниво. Наистина времето ни подведе малко. Всеки ден валеше дъжд. Въобще много съм радостна, че съм тук. София е много красив град и на нас ни хареса много. Жалко, че не ни достигна време за повече разходки из града, но като цяло всичко мина много добре. И ние сме щастливи, че се тръгваме с медали от тук. Беше ли ви трудно на вас и на вашият отбор? Не беше трудно, даже лесно, защото стреляхме добре. Аз лично съм много щастлива, че спечелихме златото. Аз също съм много щастлива и се надявам да може да се върнем тук отново. В момента започва финал. Мъже рекърв. За злато се борят на 9-ти щит Беларус и на 10-ти Италия. Това е първата серия. Италианците показаха по време на стрелба добри резултати. Ще видим като отбор какво ще направят сега. Те стрелят на същия принцип. По една стрела всеки изстрелва, след това се връщат още по една. Интересното на отборното е, че 6 стрели трябва да бъдат стреляни за 120 секунди. Това означава, че на стрела са 20 секунди. При влизане на състезател след еднометровата линия или на линията на стрелба, той чак тогава може да извади стрела, да зареди и да стреля. Няма право да влезеш на линията на стрелба с зареден оръжие. И начинът, по който стрелят, е важно да печелят време. Всички състезатели виждат системата, която отчита времето и така си правят сметка, нали, кой колко време има да стреля и какво му остава. Самата система, която показва времето, има опцията след 30 секунди да промени сигнал от зелено в жълто. Това означава, че дава сигнал на състезателите, че наистина времето останало малко и всеки прави сметка за стрелбата. Последна серия е за двата отбора. Последна стрела от първа серия е за двата отбора. Шест секунди, 5 секунди. Състезател на Италия стреля 5 секунди преди края на времето. Тройният звуков сигнал на системата показва, че стрелбата е свършила и дава право на състезателите да отидат до мишените, за да проверят своите резултати. Сега започва втората серия. В първа серия победител е Беларус. 2-0 е резултата. Като информация мога да кажа, че отбора на Беларус е бил първи в крайното класиране, в подреждането на класирането с 1993 точки. Отбора на Италия е бил с 1967 точки втори. И по принцип двата най-добри отбора стигат до финал за злато. Един от състезателите на Беларус, Павел Давидович, е направил 330 точки в първата дистанция 70 и 339 в втората и е бил втори в крайното класиране. Какво означава точно тези точки? Това означава, че един състезател има право в квалификацията да стреля 12 да стреля 6 серии по 6 стрели, 36 стрели. Максимум резултата, който може да бъде постигнат, е 360 точки. В случая той има 21 точка под максимума във втората серия и
609 точки от първата. Или крайният резултат, който той имал в квалификациите, е бил 669 точки от 720. Отбора на Беларус в квалификацията е бил второ, четвърто и пето място. Това означава, че шансът на Беларус е много по-голям да спечели този матч, така да се каже, и да вземе злато. Италия също има шанс. Състезателите на Италия са били на 6-то, 9-то и 11-то място. Сега на финалите всичко може да се обърне с резултатите, от страна на резултатите. Да, това е интересно, че на финала всичко може да бъде обърнато и точно тази система, сет системата, по която стреляме, дава възможност дори при 2-0, така да се каже, на единия от отбор, при много нисък резултат от една серия, в другата той, ако има повече в третата, нали, просто да се обърне стрелбата. Но в нашия спорт всичко е възможно. Вятър, полъх, нерви, всичко това нещо оказва влияние в самата стрелба. Виждаме резултата след втора серия, 4-0, убедителна победа на Беларус. Шансът след тази серия, която следва, е победа на Беларус или 4-2, възможност за Италия да обърни матча. Защото при 4 серии, двете, ако ги вземе Беларус и двете Италия, стигаме на бараж и тогава по една стрела от всеки определя победителя. Това е всъщност третата решаваща серия, която ще покаже победителите. Това гран-при, което се провежда сега на Царско село, както каза и нашата водеща, има 29 държави. Започна много добре, но времето ни оказа лоша шега, така да се каже. Дори веднъж спряхме самата стрелба заради много лоша буря, гръмотевици. Всяка сутрин терена е наводнен, всички състезатели ходят с гумени бутуши, някои други с шушалици, нали, найлонови. Самото време не можа да бъде благосклонно към нас, за да състезателите покажат хубава стрелба и резултати. Всеки ден след обяд тук вали, има вятър, буря, но няма напрежение и всички състезатели са много доволни от самата организация на терена, на комплекса. В самия дъжд имаше ли състезания? Да, вчера когато бяха индивидуалните финали, дъжда заваля точно преди определенето за бронз на една втора от финала. Преди една втора от финала. Главният съдия реши, че няма да прекратява матча, стрелбата. И няколко серии бяха в много хубав проливен дъжд, но всичко мина добре. Дори когато завършиха последната серия от стрелбата, вече имаше слънце. Така че времето много бързо се променя тук, но решението взима главния съдия. По думите на коментатора може вече да кажем, че Беларус спечели този матч и са златни медалисти в отборната надпревара. След малко е почивката на състезателите и може би след час започват отборната надпревара на Mixed Team. А това е една доста убедителна победа. Щом така на 0 точки ги оставиха. Да, 6-0 е убедителна победа. Нали? Това означава, че във всяка една серия Беларус беле с добър резултат. Няма ли са равен с тях или загуба. 6-0 убедителна победа. Това показва добрата подготовка на отборите. Победители са момчетата от Беларус, както разбрахме. Сега ще се запознаем и с тях. Здравейте! Ще представите ли себе си и отбора?
Да, аз се казвам Александър Лягош, а това са моите съотборници Антон Прилепов и Павел Далидович. Основно тренираме заедно и ако ме питаш как сме спечелили, мисля, че на това първенство имахме добри условия. Също така победата ни се дължи и на дългите редовни тренировки. А това е резултата. Случи се така, че моята стрелба бе доста точна, а и времето, когато стреляхме ние, беше хубаво. Какво искате да кажете, че точно когато дойде вашият ред да стреляте, времето се оправи? Да, за мъжете условията бяха добри. При жените, когато правиха елиминациите, времето не беше хубаво. Условията не бяха добри, а стрелбата трудна. Вие не стреляхте ли в дъжда? Не валеше чак толкова много. Ние можем да стреляме в дъжд, сняг и вятър. За нас няма проблем. Състезаваме се във всякакви условия. Не е ли много по-трудно да се стреля в дъжда? Трудно е, но нашите съперници също стрелят в дъжд, сняг и вятър. От турнира можем да заключим, че вие сте най-добрите стрелци в дъжда. Не знам, състезанието показва резултатите. Ще ни кажете ли как премина турнирът за вас? Какъв е вашият коментар? Това състезание ми хареса, защото ние победихме. Щастливи ли сте? Да, и аз и моите съотборници се радваме много. Ще ни кажете ли какъв е и вашият коментар за състезанието? Много хубаво състезание. Организацията също беше много добра. Всичко беше супер, като добавим и това, че станахме първи. Ще ни разкажете ли нещо повече за вашата стрелба? Успяхте ли да се концентрирате по време на прострелките? Беше много трудно, но ние се справихме. Всичко се получи както трябва. Какъв е вашият коментар? Отлично състезание, силни, достойни съперници, но ние сме шампиони. Продължаваме предаването с финалите при смесените двойки в двата стила, рекърв и компаунд. В момента текат елиминациите, а след малко ще можем да наблюдаваме и самите финали. Ще ни изясните ли, господин Божев, какво се случва в момента? Доколкото разбрахме, текат елиминациите при финалите на смесените двойки. Започна втората серия от финалите на смесени двойки, както ние му казваме Mixed Team. Първо да разясним какво е това смесени двойки и как се образува. Това е привилегия. Дава се право на най-добрия мъж от един отбор и най-добрата жена да образуват отбор, така да се каже. В смисъл, най-добрият мъж и най-добрата жена от един отбор правят тим и стрелят. В момента започна една 8 елиминация за мъже жени рекърв и мъже жени компаунд. България има участници в двете категории. Дениза Величкова и Виктор Петров са представителите ни от компаунд, смесен двойки компаунд. И Явор Христов и Добромира Данаилова са представителите при мъже жени рекърв. Стрелбата се извършва за 80 секунди. Двамата състезатели за това време трябва да пуснат по 2 стрели. Както и при отборната надпревара, компаунда имат сбор от точки, докато рекърв имат сет система. Сега виждаме на 20 щит мъже жени компаунд, Виктор Петров и Дениза Величкова. Предният резултат тяхния е бил 35. В момента, след като въведат резултатите, те ще сменят информационното табло под щита и ще видим какъв е тяхният резултат. Защо само те го правят? Не мога да кажа. По принцип всички са задължени да го направят, за да може да се вижда класацията. На отборното всеки сменяше и беше задължително. Сега не знам защо съдията не направи забележка. Значи 77 на 70. Нашите състезатели имат 70 точки. Това е доста
за 4 серии. Значи 2 минаха, още 2 остават. Трудно се наваксват 7 точки за 2 серии. Колко са максималните точки за 4 серии? 160 точки е максимума, който може да бъде направен при микс тима. Максималният сбор точки от една серия е 40, а те имат 4, значи максимум могат да направят 160. В момента българите се състезават срещу гърците. Да, 19 щити са гърците. Къде са българите и какво се очаква сега да се случи? Значи българският отбор стреля на 11 щит, бори се срещу гръцкия отбор на 12. В момента резултатът е 4 на 4. Това означава, че двата отбора правят бараж. Баража означава, че за 4 секунди двамата състезатели от единия отбор и двамата състезатели от другия отбор трябва да направят по една стрела. Сбора от точки определя победителя. Ако резултатът е еднакъв, гледа се коя от най-големите стрели е най-близо до центъра. Сега ще бъде подготвен отбора, ще се даде индивидуално само за тях стрелба. Никой друг няма да бъде на линията. Чуваме възгласи за българите. Обясни ни какво ще се случи сега в момента на бараж отиваме. Значи в момента двата отбора имат 40 секунди да изстрелят по една стрела. Всеки състезател по една стрела. По-големият резултат дава победа. А ако резултатът е равен, по-близката стрела до центъра дава победа. В момента Добромира Данаилова зарежда. 32, 30 секунди останаха, тя се още не е дигнала. Добромира произведе изстрел, трябва да напусне терена, тогава другия състезател влиза. Явор Христов се подготвя за стрелба, 17 секунди остават. Тук проблема е, че секунди са много малко, напрежението е голямо. И психиката е много важна. Ако състезател има добра психика, ще издържи 9 секунди, 8, 7. Тук вече напрежението все още расте. 5 секунди. Явор пусна на 4-та секунда. Но при пляскането, което забелязвам, мисля, че Гърция може би спечели резултата. Изчаквам, не искам да пророкувам по този начин, но много пъти, ако камерата посочва в момента публиката, всички имат тръби, които много добре приближават и виждат резултат още преди състезателите да стигнали там. Емоцията на гръцките гости беше по-голяма от българските. Все пак беше добре, отбора не стигна до бараж, това означава, че се справя, но казах, последните изстрели са много важни, там се иска много силна психика. Съдийският екип е международен. Ауреро Робо от Румъния и Драшко Михалич от Хърватска са главните съдии, а Евелин Пападополо от Гърция – техническият делегат. Както разбрахме, Европейското гран-при протича в две дисциплини – рекърв и компаунд. Националният ни отбор е съставен от 13 стрелци, като 6 мъже и 2 жени представят страната ни в дисциплината рекърв, а 3 мъже и 2 жени в дисциплината компаунд. При смесените отбори Добромира Данаилова и Явор Христов заеха 9-та позиция. Нека чуем и техните коментари за състезанието. За мен състезанието не премина много добре. Очаквах повече от себе си. Главната причина за индивидуалното ми представяне да отпадна още на втора елиминация беше резултатът от квалификациите, защото се класирах на такава позиция, която още на втора елиминация ме срещна с първата в квалификацията, която стреля много силно. И това ми попречи да продължа напред. За днес, за смесените отбори, можехме повече с Явор. И двамата се надявахме да победим, но късмет. А вие се състезавахте достойно, достигнахте до бараж. Как беше напрежението тогава? Напрежението е голямо наистина, но когато успеем да овладеем това напрежение, се получава точно такива трябва да бъдат големи състезатели, точно към това се стремим ние. Също така е важна подготовката. Надявам се на следващите състезания целият български отбор да бъде по-добре подготвен.
А как така се получава, че младо момиче на 18 години може да има такива умения в стрелбата с лък? На тебе страст ли ти е това? Да, аз много обичам този спорт. Решила съм професионално да се занимавам с него и давам абсолютно всичко от себе си. На това състезание не бях много подготвена, защото миналия месец имах бал матури и не ми оставаше толкова време, но от сега нататък нещата ще стоят по друг начин и ще тренирам както съм тренирала допреди. Явор Христов е миналогодишният национален шампион по стрелба рекърв. Също ти си световният шампион за 2009. Как се чувстваш сега? Достатъчно добре ли се чувстваш на този турнир и във форма ли си според теб? Мислех, че ще се представя по-добре, но мал шанс, все пак не успях да направя това, което исках, така че може би тренировките и подготовката ще продължат. Вече ще видим на следващите турнири. Като емоция, как е днешният ден за вас? Ами като емоция, първо прекалено мокър, самото време ни позволи да се разгърнем така и да дадем максимум от себе си. От друга страна, може би липсата на така по-пълноценна подготовка се оказа влиянието. Така че със смесени чувства съм малко, леко разочарован от представянето, но все пак борбата продължава в следващите състезания. Интересно бе да ви наблюдаваме с гърците, как оспорвано така стреляхте, отидохте и на бараж. Как премина това за теб? Ами имахме много голям шанс да победим гърците, но пак казвам, мал шанс, просто така трябваше да стане явно. Имахме възможност, дадохме всичко от себе си, но явно така е трябвало да стане. Гърците ни победиха с по-добра стрелба. На това разстояние ли тренирате обикновено? Колко метра са това? Ами това са 70 метра. От няколко години се прие в световната организация само 70 метра и всички състезания вече се провеждат предимно на 70 метра. И това е основната дисциплина за мъже и жени. Вече за юноши и девойки там е 60 метра и за децата, нали, съответно по-малко. Но основната мъжка дисциплина е 70. След кратка пауза ще продължим с финалните битки за злато в смесените отбори.